Петата научна сесия на Медицински колеж Варна събра повече от 100 участници от различни специалности. Над 100 научни разработки на студенти в разнообразни направления, свързани с опазването на здравето и качеството на живот на пациентите, се представят в рамките на форума. Той бе открит от директора на колежа, професор доктор Димитричка Близнакова. Искаме да споделим това, което сме постигнали в областта на медицината и социалните дейности, да обменим мисли и практически умения, да анализираме постигнатите резултати и да помислим за възможностите, които предстоят и как да ги реализираме. Така ще можем да потвърдим мисълта на Хипократ – медицината е изкуство. Овладяването на тази магия, която векове наред е предизвикателство, ни прави силни, уверени в борбата с болестите. Въоръжени с теорията, ние притежаваме ключа за отварянето на съкровището, наречено медицинска практика. Тя е учител на всички наши дела. Тази година, за щастие, ние ще берем първите плодове. Това са студентите медицински оптици, които тази година се дипломират като бакалаври по медицинска оптика. И това наистина е едно доказателство, че Медицински колеж Варна работи изключително упорито и наистина осигурява кадри, които могат да се реализират не само в България и в чужбина. В Медицински колеж Варна се обучават професионалисти по рехабилитация и медицинска козметика, здравни грижи и лабораторна диагностика, дентално здраве, очна оптика и фармацевтични науки, които са бъдещето на общественото здравеопазване в България и Европа. Търсенето на тези специалисти продължава да е голямо, затова и дипломираните възпитаници намират реализация в различни сфери. Около 10% от тях започват да се занимават с научно-изследователска дейност още по време на обучението си.